Такава къща убитите на Петрохан имаха и на морето в Испания и така нататък и на други места, да не говорим там за Мексико, където е живял този човек. И затова пак казвам, тук виждаме много сериозна връзка с ППДБ. Само си представете, господин Колев, представете си в една алтернативна реалност. Да. Как Възраждане осигурява на едно НПО, свързано с Възраждане, правото да носи автоматично оръжие и да загради абсолютно безконтролно една огромна част от територията на Стара планина, близост до границата с Сърбия. И то не малко километри. Така. И в един момент да се окаже, че тези хора са убити и да се окаже, че има сведения за извършване на незаконни действия с малолетни лица. Тоест, извършване на педофилски престъпления. Можете ли да си представите какъв рев и вой щеше да има по медиите от страна на ППДБ? В момента забелязвате ли едно пълно мълчание? Някой да отиде да пита представителите на ППДБ за това, което се случва? Не. Самият кмет на столицата си призна 3 дни по-късно, когато се оказва, че в един момент излязоха информации за това, че той е имал връзка и даже е финансирал тази организация там. Това са много тревожни неща. Може да се окаже, че в българския парламент имаме една много сериозна и много добре прикрита, но много зловещо действаща престъпна сектантска мрежа. Наречена ДБ специално, защото, айде и ППДБ да кажем, в цялост. Ето това е нещото, което е много сериозно. Не ни стига престъпната организирана група Величие, тяхната сектантска пирамида, на всичко отгоре има и друга. Вие представяте ли си просто в каква психиатрия се е превърнало Народното събрание? Аз само това... Имате ли представа в каква среда сме принудени да работим ние, с какви хора сме принудени да работим? Аз искам само да ви прочета 2-3 заглавия от пресата с днешна дата и как да бъдем усмихнати. Индустрията в колапс, уволняват хиляди хора, труд. На Запад България граничи с сектата на рейнджерите. И карта има на всичко отгоре. 3 бомби цъкат в държавата, кръци са налазили, подлезите обират възрастни хора. Господин Колев, за първото заглавие. Когато ние предупреждавахме, че влизането на България в еврозоната и въвеждането незаконно на чуждата валута евро, която българите наричат шиткоин, ще донесе огромни проблеми на страната. Ще има ръст на инфлацията, ще има съкращаване на работни места, ще има унищожаване на бизнеси, ще има ръст на цените. Казваха, че лъжем, че правим пропаганда, че създаваме страхове, че плашим хората. Вижте какви са заглавията на вестниците. Кой лъжеше? Кой всъщност работеше и продължава да работи срещу българския народ? Всички тези, които вкараха на сила България в еврозоната. И за това сега трябва да си зададем